Аз между малко смених по-смотно да кажа да го видиш. Защото малко ми даде трудно възстановяването и на моменти, и особено на клека. Пак тръгвам да клякам и по тази част все едно не съществува. Мисъл просто няма никой, като някакъв нужда. Намалих клековете примерно на 3, а не на 5. Километри са издръжни. Мисля, дори с оризо 30 Какво става, деца? Добре дошли в новия влог. Днес е специален епизод. При мен е доктор Влади, който не го познава, да го познава. Доктор Влади е най-здравия от всички лекари. Влади, лабе. Той е най-здравия от всички лекари. Ама трима лекари не са много здрави също така. Те не са борят, Влади е най-здравия лекар. Аз съм най-здравия режисьор и днеска е специален епизод. Влади е... Как да ти представя работата, за да няма объркан? В общи линии, като издъните нещо на клека и на мъртвата тяга и минат всичките бабини девитини и гастривки с ракия, ходите при него. Да не ви се налага да се среща. По принцип, пожелавам. По-добре го оставете без работа, да няма какво да яде и да няма пари за зоб. Най-вече. Така, днеска Влади ще прави клек мъртва тяга, лежанка. Той се готви на състезание. Кога те бе състезанието? Декември месец той. Влади има състезание декември месец. Аз се готвя за дебелариум. И така, сега чакаме тук да се освободи една машина, защото сме в първия титаниум, в който между другото снимахме първия влог. И днес естествено тук е събор на всички класове от 8 до 12, всички паралелки и просто е фарш народ. И така, Влади ще разкаже после малко простоти. Днес ще е по-забавно, надявам се, за разлика от моите по-скучни самотни влогове. И така, Влади ще кажеш нещо на... Я ще пийте. Влади черпи. Радвайте се на живота. Освободи ми се смита. И не прекалявайте с тренировките. Защото ще ви боли главата и кръста. И като заболи кръста, ще трябва да дойдете при мен. Което не е оферта нито за вас, за мен. Значи Влади принципно е по-интересен в загрявките, защото прави някакви изчанчени неща, аз не ги мога тия работи. Взема се щупа нещо. Сега ще почва да прави тяга с крив гръб. Едно сложно движение. Чай, че любо като дойде, почвам да преказвам сложни работи. Чай, че сега аз го гледам просто заради Гоган, защото на Spider-Man сега ще дигне всичките кила. Няма бе, 200 трябва да ги само. Той прави лека серия на 200, лека тренировка на 200 кила. 230 беше на седмица. 230 ли удари? Ама тази седмица ми е делоут. Човек, който не харесва делоуда е само той, който не тренира достатъчно тежко. Ти да не се комплексираш. Обича да си почива. Сега е най-накрая имаме някой, който да е по-здрав от мен. Той се поти, за да гори калории. Чисти мазнини за морето. Има. Има хора, които правят кардио, за да чистят. Не правят кардио, защото е гад. Между другото може да правите кардио и да си увиете корема с найлон, също съм виждал, че върши работа, ускорява процеса.
28 го 30 минути на колело се равняват на час и половина. Равняват на 4 часа, но... Да. Ninja Point. Да. Знаеш ти ще... Ти там на тренировката с Емо се беше на киприловата с всички възможни газарски дрехи, които мога да изкараш. Да. Да. Той е тренер, той е модно рекорд. Ти няма ли да тренираш? Сега чакам да напази. Ще трябва да направя 32. Да. 18. 19. Ай. Забийте. Блъскай с ръка. Дай. О, фак. Премести ли си пек? Кажи често. Пак това не е пек. Някъде на тази пейка да не бягаш. Пейката, бе! Как да тренирам се? А? Как да тренирам? Не бе. Ай, че папи му няньо. Дай тук тия приклади. Ай си трик. И че? Дай. Ай, ще го смееш. Ай, ще го смееш. Смърт! Това последното имам чук, че се скъса нещо. Дали познаваме някой ортопед, който ме това? Значи, виж как се създава клиентела. Значи ти се пазиш. Пациентела. Да, пациентела. Викаш Влади да те пази, той те довърши. И хоп. Клиент. Това е. Агресивен маркетинг. Я, ичи, не, само. Днеска някакво звъни. След 2 минути тук вика да ме дърне. Приятел, ма вика, аз викам не искам да ставам здрава. И аз къща от съседния представя, викам, ти не можеш, не се притесняй. Проблем ще отнем. Чак. Смея новия сезон. Не? И? Да, и на мен двата търмани пак не е. Има ли тотални бити? Нищо, има ли коли? Аз викам, ще изгърбиш поне 2-3 бройки. Едно? Делона си, делона, нататък. Трябва да се уважаваш делона. Защото е веднъж на 4 седмици в най-добрия случай. Не изглеждаше много внушително, нали? Те са с RP5, брат. Так. Почувствах се силен, брат, че най-накрая в живота и направих на забележка за вдигане на килограм. Не, тук най-много на тяга съм виждал, мисля, че е 180. Имаш ли колко пет тук? 23. Стабилен ген. Много от тия топчета баш геста. Примерно на 170 клек, 6-7-8 пъти си клякаше, което нали за тази зала.
Както и си обгинеш, браче, Той ти е 100 кила човек да си пати се на това. Той си беше здраче. Малко е така да ще облечен. То между другото става модерно на това трибойско. Играем, че бая хора се запалват. На фона на другото, което беше модерно за години гащи и бодибилдинг. Защото имам чувство, че последно време бодибилдинг е малко даде назад за сметка на такива спортове, като трибоя. Штангите не толкова. В смисъл, фитнеса като фитнес много бъркаш като... Но чисто бодибилдинга и аз според мен. Като че преди няколко години имаше повече хайп за бикини, карашки. То беше в годините, когато ние сме тръгвали горе-долу. Май така си мисля. Имам странното чувство, че 2019 покрай мен имаше страшно много хора, които са готвили. Така? Така съм се готвил, съм бил така. Трябва да се визава. Най-вероятно заради това, защото сега примерно познавам едно момче и много обичат, които те са готвили, двамата, в смисъл те са женени с дете и двамата са се готвили. Бати, натежал съм. Много се набира. Някакъв съвет за млади билдъри. За млади билдъри. Яжте спокойно, повече от 40 грама протеин на ядене можете да усвоявате. Не се плашете от клек, лежанка, тяга, мъртва, румънска или каквато и да е. При тебе е друго. И добре, мога да кажем, че то клека не е опасен. Нито за коленете. Не, въобще дигането с тежко, значи... Нека Валя сега ще обясни дигането с тежко, що не е опасно. Тъй. И как дигането с тежко всъщност излекува разни работи. Не винаги, но... Да. Не винаги, но... Има си една формула в общи линии, която смята общия обем срещу острия обем. Общия обем, хроничния, реално погледното е, обема, който сме извършили за дадено упражнение в диапазона от 4, 5, 6 седмици, да кажем. Колкото е по-дълъг срока, толкова по-точно. Да кажем, за 4 седмици имаме обем на клека, който е средно около 120-1200 кг на тренировка. Аре 1000, че става много по-лесно. 1000 кг на тренировка не е средния обем. Тоест, ние трябва да се стремиме да вдигаме не повече от 1,3 съотношение на това 1000. Ако тренираме в диапазон между 0,8 и 1,3 в това съотношение, възможността да се контузиме се принижава към минимум. Над 1,3 става твърде опасно за дългосрочен план. Под 1,3 става съответно недостатъчно стимулиращо. Тоест, ако правим днеска 1300 кг на дадено упражнение, вече сме в горната граница. Тоест, може би редно е на това упражнение да не вдигаме повече обема и интензитета в следващите няколко седмици, да запазиме за известно време, докато цялото това нещо се принижи към примерно към едно. Тоест, да кажем в срок от 4, 5, 6 седмици в този следващия период, това да не стане норма, тези 1300 кг да се бъдат горе-долу нормата. В този момент те ще се превърнат в нашето ново едно и ние ще можем да вдигнем на ново обем. Много сложно казано. Нещо неясно има ли? Много сложно казано, но в общи линии прогресирайте по-плавно. Значи, тази част от клипа връщате 5-6 пъти, я преглеждате, ще разберете какво трябва да направите. Трябва да звуча много добре. Това беше... Много... И аз се загубих. Добре, ще кажем нещо не чак толкова. Кажи нещо за храната. Мисля, че ето обясня какво е закона на лов. Я. Чакай, аз влегна. Интересна наистина на него е базирана съвременната остеосинтеза. Остеосинтезата е състоянието, когато се щупи костта, благодарение на някакво вещество или на някаква плака, или на някакъв пирон, или на някаква игла, да ти помогне да се расне костта. Остеосинтеза. Това по-просто ли от предното? Да, по-просто също. Добре. Та закона на Лов гласи, че колкото повече се натоварва дадена кост, толкова повече се адаптира тя към съответно отварване. И тук идва следното нещо. Когато натоварваш организма с някаква висока тежест, която за всеки човек е различна. За теб 100 кг, за мен 100 кг, за баба 5 на 100 кг са различни, нищо, че са 100.
Нали, на тебе ще окажем едно натоварване, на мен е друго, на нея трето. Но, когато говорим за натоварване, високо натоварване, то стимулира костната тъкан да започне да се компактира и да става по-плътно. И реално погледнато, един от методите за предпазване от остеопороза, това е за момичетата особено, не знам колко момичета да гледат, но все пак. Момичета гледайте. Момичета гледайте. От ранна възраст, ако започне да тренира с относително висока тежест, е много по-вероятно да се предпазват от остеопороза. А реално момичетата са по-податливи към... Има така наречената постменопаузална остеопороза. Това е когато получат, нали, когато започне менопаузата при тях, следствие на дефанзивния ефект на естрогена, който е женския хормон. Той ги пази по принцип. Обаче когато изчезне, защото нали, влиза в менопауза, той не се секретира вече и така нататък, и започва да отпада костната плътност и те почват да стават податливи на фрактури. Но от клякане с тежко няма станете здрави, да не си. Ето, мисля, нещо, което не беше толкова хардкор. Нали? Съвършено. С Мундьо на едно интервю. Какво стана? Басе го гледах. Беше весел. И труден първият въпрос беше какво накара да учите нали, за доктор. И аз викам, бях шоп по математика. И всяка една друга специалност свърши математика. Даже е формацията. Аз на другото спрях. Долната лежанка почнах да правя кофе. И аз бих спрял, ама едното ми отиши. Да. Почнах да правя кофе, защото имам чувство, че по-добре и няма болки. Тази лежанка ме притеснява на момента. Не почна ми се обажда пак лявата ръка. Не е седене на храна, не е седене на тренировки. А с храната, примерно, променя ли ти нещо фрапантно или? Това е така. Плюс крена. Той не е заложи това. Аз трябва да си ги следя. По-важно техните на зони. Какво натискаме? Повече на въглехидрати или? Да, не оспорвам. Аз съм такова хора, обаче, което платил съм ти. Не съм да ти платя да изпитвам рак. В крайна сметка не сме на изпит. Не е споримо, бе. Нали? Давай с тебе. Аз и на мене ми е... Не знам защо. Във всички шибани фитнеси не фанат и тук като тия старите, където бяха така и се дигат и се регулират. Толкова ли е скъпо? Да, го! Очевидно,
Нема не, защото това къде е по-удобно, тия където са точно 3 боски, който... Да, НФЦ е Национален филмов център. Реално там се пускаш кандидатурата. Те ти харесват или ти харесват, ти кажеш да има толкова спорт. Ами не, в принцип те имат конкретен бюджет. Примерно да речем 4 милиона за дадената сесия и те тия пари ги разпределят измежду всичките печеливши. В най-добрия случай мога да спечеля 30 000 лева. Това е абсолютният таван, който ти е за развитие на проект, което означава да си донапишеш сценария, да си изберете локации и те подобни неща. Да. И след това пускаш нова кандидатура, която е вече за останалата част от финансирането, за да преминеш към заснемането, което е най-скъпото. И там примерно вече могат да дадат и милион, могат да дадат и 300 хиляди, могат да дадат и 2 милиона. Да правиш като фен гейм. Няма да се гледа. Мисля, няма... Много специфично. В България ние нямаме такава култура. Нали... Той е в Америка, няма да. На големите пазари беше. Какъв филм беше? Какъв филм беше? Майкъл Бей, в смисъл неговите са за забавление. В смисъл той прави буквално ентертеймент. Стронг. Не, то буквално е пародия, нали, но е... Да, знам. Между другото, много е интересна историята на този филм, защото той... Реално този филм е много нискобюджетен, като за неговото ниво. Но той е решил да го направи просто за да покаже на всички, че може да прави неща и са без пари. Ето практически брат пълно трябва. В смисъл не изкъпата му сцена, сигурно там те разбикат двете лади и това е. Много готин е цялото кейс стъди с този филм. Така да е, в смисъл готов съм аз, готин се получи сценария, ще има разни тегави неща, малко политически неща. И тя реално е по истински случаи. Което също е... Да. То му е все пак държи няколко. И помага, защото не е по-големи килограми, те не са толкова големи килограми. Обаче като правиш всеки път с тях и става пренапрежение. И в един момент, брат, че гледаш, не правиш толкова много килограми, обаче брат ти... Беле, ти примерно не ги ли ползваш само за тежките серии, за да може леките да си тренираш все пак? Тежки ли? Защото те тия не са тежки. Те не са тежки, но това са ми работници. Само за работници. Готов ли си? Аз вече по 5 упражнения, по-малко серии. Малко подкаст види, че пак по едно време бях докарал 2 часа и кусур. Да мога да свърши тренировката. А особено за краката, майката с кога гледаме да правим, примерно да речеме, мога да правиш лежанка с 150 кг. За шестица. Обаче в същото време я сваляш на 100 кг, отново за 6 обаче правиш бавно. Аз се опитваш темпо, когато кош? Да, кога темпото има смисъл. Аз, за мен, вкарването на темпото е определен начин, който да ограничиш това. Което пък е окей в периоди, където примерно имаш много стрес. Имаш в дефицит си, примерно, и се готвиш за някаква фотосесия и го чистиш. Където нали е очаквано, да не можеш да се възстановяваш толкова добре. Говорим в моя случай, в който трябва да станеш голям на... В твоя случай аз не бих вкарал темпо, защото ти можеш да станеш, имаш капацитет в момента, поради една или друга причина. Да. Хем да се храниш, хем да почуваш, хем да те говориш, така че е по-добре си работиш близо до отказа. Ама ти така пак можеш да стигнеш отказ. На шестица трудно ще стигнеш отказ. Ако правиш на същия обем, само че с по-малки тезите, по-трудно ще стигнеш до отказ. Да, ама нали правиш с темп. Примерно 3 секунди, долу 3 секунди, нагоре да правиш с темп, обаче пак няма да е толкова смисъл, няма да умреш на 6, като ще умреш на 6. Ще да ти стимулира нервната система. Не ще я стимулира, но не ти дава толкова сериозен стимул нали, на развиването на сила, общата сила. Говорим за миофибрилната хипертрофия. Да. Предизвикваш някакъв метаболитен стрес, не стигаш до отказ по-скоро за сметка на общата умора, не толкова заради невъзможността на тялото ти да вдигне. Да, ясно. И в случая не е лош метод, но за мен е по-препоръчително такъв метод. Това нещо да го използваш, примерно днес, когато по-трудно възстановяваш.
и рискуваш примерно да вдигнеш високите килограми. Примерно миналата година, когато след пост-сесията и преди пост-сесията, това беше, примерно да кажем, юни месец. Последните седмици наистина работех с темпо на по-малки килограми и на вариативите на упражненията, които са физически по-трудни. Примерно, кляках тогава с 160-170, обаче преден клек нямаше как да направя повече от 130-40. И си работих преден клек с темпо, повече отколкото заден клек без, нали, в смисъл само с поддал. Защото по този начин се обкарвам до отказ по-рано, от една страна. От друга страна, нали, стимул го получаваш, защото си близо до отказа, обаче пък не рискуваш толкова много, защото не е толкова тежко и същевременно не стимулираш толкова много, нали, останалата част от опорно-двигателната система. Говорим за кости, сухожилия, нали, ти стимулираш предимно мускула, което относително по-бързо се възстановява спрямо останалата част. Разбира се, като си на дефицит, значи всичко се изморява. Да. И тъй като съм знам какъв дебил, ще тръгна да правя тежко, защото... Ще се раздадеш? Да, ще се раздам и ще се контузи нещо. Няма да списам и нещо, защото по никакъв капацитет и за това го я да се опазя. Но пък ще си направя нещо, ще се разтегна и аз ще такова, което в последните седмици на подготовката е малко кофти, защото да излезеш кофта по-план. Отделно пък, че преди подготовката трябва да правиш, нали, depletion, който depletion, нали, изисква да си малко по-експлозивен в движенията, за да можеш да изкажеш гликоген. И по-скоро от тази гледна точка аз бих представил, нали, темпото. Да, ясно, разбирам. Отколкото, нали, за нещо друго. При хора, които примерно те първа започват, при които те физически нямат силата да правят много повторения с много голям товар. Просто ги ограничаваш с темп. Пуска пай. И паренето хората го свързват с едва ли не с по-голяма работа. Чисто за плацебото някои хора се чувстват по-добре. Не набори. Когато говорим за друг тип упражнение, примерно друг тип стимул, например, имам в момента Его ми е написал, нали, упражнения, които са с теб. Те са с цел корекция на техника, защото дълго време си в определени позиции от една страна. И шаблона го заучаваш първо. Дали едно е за една секунда да направиш цялото движение, друго е 3 секунди само да пускаш. Дали, изометричната част е държиш толкова удари, много нагоре. Това няма да направи тягата по-силно, но ще направи контрола на тежестта по-добре. Което пиндалон кръм ще ви помогне за джерите, нали, смисъл за по-дълго време да можеш да не разграваш по-добре. От една страна, от друга страна пък ще имаш контрол в определени позиции. Това и си говорихме по-ето клипче, останалите врачи, що ли са позиции, защото са правили в криви позиции, странни упражнения. Инструмент не е задължително. Както не е задължително да работиш винаги, както не е задължително, нали, да строп си. Да. Просто един метод. И така сега е време да правим гъс. Имаше сравняване между дроп сериите и удължените серии. Нали, удължените серии, не удължените, ами тези. Пауза. Нали, че реално погледнато, тези, които са с малка почивка, дават по-добри резултати в хипертрофия. Дроп сериите, просто като от една страна метод на възнаграждане, за мен лично, за моя опит и нашия опит с Станислава. От друга страна, помагат, нали, за предизвикване на някакъв метаболитен стрес. Основно ги прилагаме на изолирани упражнения, където можеш да имаш контрол на тежестта много добър смисъл. Бедрени екстензии, приключиш със серията, сменяш изключително бързо, нали, не да губиш 15-20 секунди, да се преместиш, да махнеш едната страна тежестта. Защото нямаш всеки път да разходне под ръка някой човек да прави тежест. Някои машини помагат и просто да хвърлиш отказа, примерно. Кисъл Тел беше споделял опит, с който аз съм доста съгласен и интересно сме прилагали при клиенти. Веднъж примерно 4 седмици правиш няколко тренировките, примерно за гърди на 4-та седмица. Пускаш дроп сетове и няколко упражнения, но тотален отказ. И примерно той си не прави човек
десятка. Откажеш се на десятката. Свалиш му 50% тежест. А не правиш още един отказ. Свалиш му още 50% тежест. Един отказ и го оставяш. Това е неотаксуващо за организма, защото трябва да кажи, че 3 пъти стигаш до отказ, вече за едно и също упражнение за мен същата тренировка. Но не е нещо, което да правиш на всяка седмица или през седмица. Мисля, че има смисъл всяка седмица. Нали, може да го прилагаш на ранни интервали, примерно през 2 седмици. Но го прилагаш, за да имаш време да се възстановяваш. И Значи аз съм попрекалил последно време с... ами това е чисто, това говорихме сега за обема. Да. Замисли се после толкова рязко се дигаш обема за тази седмица, която правиш дроп серия. Да. Защото то зависи основно от обема. Интенситетът е много малък е коефициента на интенситета. В смисъл, особено 105, 10 по 10 са ти колко? В смисъл 10 повторения са ти 50 кг. Обаче още едно повторение само ти е вече 100 кг и 5 отгоре. Да. Разбираш? А да не говорим още една серия. Да. И контузията става предимно заради неправилен обем. Дето с един приятел рехабилитатор си говорихме, той точно как говориш, Кристиано Роналдо, що се контузва? Или примерно някой футболист, защото съм ослаби краката. Не, защото камаликът е нормален до постиране. Нали, това са хора елитно ниво. Аз смятай, че и той е на възможно най-мазната зоб, която може да се контролира на тази планета. Която е позволена да летят. Да. А не, те 100%. След това, че е графа. Повечето хора са в диапазон около 80 точки. Толкова с обем могат да понесат. По-малък процент могат да пренесат 90, по-малък могат 70. Много малък могат над 90, примерно 95 и много малък могат под 65. Извън тая граница, вече или няма да е достатъчно стимулиращо, или пък примерно ако е много обема, да кажем 100-110 единици, повечето хора ще да отбавят. Според мен обаче се случва следното. Много хора не знаят как да тренират добре. И си мислят, че компенсирайки с обема, ще се получат нещата. Да. Стигат в един момент, примерно толерират не повече от 70 точки. А те тренират с 80 и тя не 90 нещо. Да. Казвам точки само колко схематично се повече. Да. И нали? Не целта с повече обем да работи. Целта е да работиш повече качествено. Обем, който да е близо до отказа ти, не всеки път да си на отказ. Колкото по-начинаеш си, толкова по-далече трябва да си от отказ. И колкото по-напред, толкова по-близо до отказ. И то не е постоянно. Защото пък ще се уморяваш. Да. Но 2 серии, средно напреднал, с примерно 2-3 повторения от отказ, ще са много по-качествени, колкото 4 серии с 6-7 отказ. Това е с обем, който тъмън да го усети да спре да прави. Не да го е шумило, примерно да кажа с тия толкова умори се. Практически изследванията, които са правени, се доказва, че повечето хора се надършват. В смисъл, правят по-малко, колкото могат да понесат. Да, това е гледам. Много малък процент. Когато си хванеш треньор и не видиш всъщност. Да, защото и това като си платиш на някой човек, нещо толкова много го слушаш. По-скоро защото си плати да не отидат парите сям. Ами, и това ми гласа. Не забава, да кажеш, браче, да кажи рече на който да е квартален батка, да му кажеш да ти напише една програма и да му плащаш. За 4 седмици ще тренираш по-добре с него, отколкото сам. Нали, говорим тук за средностатистическия човек. Ясно е, че хора като мен, хора като тебе, дето се тренират по принцип и дето обичат да си тренират, не им трябва чак толкова, нали, външен фактор да ги кара. Нали, това ти е външния локус в контрол. Вътрешно, когато си идва, е лесно. И затова с едно кисело мляко, на обяд овесени ядки. Жена ли? Но може би на обяд овесени ядки, примерно с нещо, една зелена салата след обеда и някакво билешко от филе вечерта и това ти е, брат. Той имаш около 40 грама протеин за целия ден. Това са 600 калории. Да кажем. Я има, я не. И това било треньор. Нали?
това човек ще умре. И вече разбираш ли защо докторите не харесват треньорите? Нали? Защото, примерно, с Явката си говорихме, доктор Асилов, той си е ендокринолог, но отделно от това си е завършил и диетология. В смисъл, той си разбира си ги тези работи. За него фитнес треньора не трябва да прави хранителен режим. Разбирам му, нали, в смисъл за него само лекар трябва да прави хранителен режим. Което го разбирам и не съм напълно съгласен. В смисъл, разбирам откъде идва, не съм напълно съгласен, но предпочитам така, отколкото иначе. Дали са хора, които са примерно на твоето и на моето ниво, аз не мисля, че нали, доктор трябва да такова. Нали, на нас истина няма. Нали, ако гониш вече буквално всеки процент качество, нали, който да извадиш от тялото, ти тогава Трябва ти качествен диетолог. Да. Точно. Да няма огъване на смисъл, да си има огъване на лоста, но да си е лоста, с който ще бъдеш на състезанието. Да. Защото при нас тренира на твърд лост. И отивам на мек лост. И е доста кофти, брат, защото на твърдия лост от момента, в който тръгнеш да вдигаш, го вдигаш. В смисъл, или го вдигаш, или не го вдигаш. Докато мекия лост, като тръгнеш да вдигаш, той има огъване леко и чак тогава се справя. Да. Което е окей, защото помага да се дигнат повече килограми. Обаче ако не си тренирал на такова нещо, си е шок. Да, те има разлики, което помните. Обаче, deadlift бара ти е... IPF-а си работят на твърд. VRPF-а си работят на мек. И примерно, има си разлика. В смисъл, наистина, по-различно е да вдигаш на мек, да се готвиш на мек. Друго е на твърд. Аз между другото, сега като бяхме в Бургас, на почивка бяхме, Да. залата, която тренирахме, беше само мек лост. В смисъл, нали, затяга. В смисъл, той пича там, нали, Батичо, той си е, неговата зала си е подготвил само за силово-кондиционни тренировки, едната част. Целият етаж един е само за силово-кондиционни, там няма нито една машина. Там само склад барове, такива лостове, където са safety bar лостове. Те така ли? Да, те са, как се казва, Buffalo бар, дете кървия лост. Да. Deadlift барове, power барове, Да, много оборудване. много разбираш. И аз не бех... Има 10 клетки за клетки. Без да прекалявам, 10 клетки за клетки. Как съм се преебал, повторих в Бургас, не знам в някаква друга зала. И примерно си правих, там си бяха много добре тренировките, защото хем си на почивка, нали, няма стрес, няма нищо. Правиш си клека, много хубави клекове направих там. Втория момент за тягичката, вземеш си хубавото лошче, бам, и се чувствам някакъв безсмъртния бат, защото правя с големите, нали, с големи тежести. И килада. Да, сега съм бело. Аз ще съм правя, че тига много. Добре, физиономик. Какво беше? Концентрирай се върху там, контракции. Пиковата флексия в гърба. Да, обичам да бъда някакви 15 годишни и се концентрирам върху майнднесъл connection.